сега. Почвам. Да. Чакай. Защо решихте да се кандидатирате за президент на футболния съюз? Предвид последните събития, които станаха, не визирам 23-та година, последните 4 години от първата оставка на господин Борислав Михайлов, в мен озряваше идеята, че трябва да е една изключително сериозна промяна и постепенно с времето, тъй като знаете вече футболната общественост, по-голямата, разбра, че съм бил изпълнителен директор на Нефтохимик. Отдавна така съм и близко до футболните среди. Произлизам от такова семейство. Реших, че е във възможностите ми, говоря чисто професионални, житейски, тъй като занимавам се и с бизнес. Доста съм и навътре в нещата в футболния съюз. Знам как се взимат решения, как не се взимат съответните решения, за да се решат проблеми, и си казах, защо пък и аз да не мога. Винаги в бизнеса съм се ръководил от една такава максима, когато се срещам с дадени хора. Винаги си казвам, ако те са го направили, защо и аз да не мога да направя, ако имам опита, екипа, финансите и така нататък. Така че смело се хвърлих в тази битка, защото смятам, че това, което знам, мога като управленец, администратор, мога да постигна така доста добри неща и да промена, не казвам изцяло, защото това е една доста така голяма машина. Нещата няма да станат веднага, но няма да станат и за 800 дни, ако ме разбирате правилно. За мен най-голямата така награда ще бъде в края на тази година, ако, разбира се, спечела президентския пост, хората да казват: господин Иванов, вече виждаме светлината в тунела. Кои са най-големите проблеми на БТС към ден днешен? Няколко пъти го казах. Когато си много дълго на управленски пост, в човешката същност, за всеки един човек е заложено това нещо. Знаете, както е лъжата, както е високомерието, такива едни човешки присъщи, нали, характеризиращи човешката същност неща, дългото управление води до една нереална представа вече за околните около тебе. Ти си мислиш, че вече си несменяем, недосегаем, и дори неволно да взимаш някакви решения, те започват да бъдат грешни. Това, разбира се, подкрепа на моите думи са последните 4-5 години, които господин Борислав Михайлов остави нещата така да се движат по течението. И аз някой път използвам тази метафора, че когато котарака спи, мишките играят хоро върху главата му. Така че това е най-основната грешка. Не обръщане внимание надолу на малките клубове, не взимане адекватни и бързи решения, затъмнението, недобрата работа с медиите, да не говорим с държавата. Аз последните 10 години не си спомням някой от футболния съюз да отишъл, да е разговарял, да е поискал нещо от държавата, да се е аргументирал защо го иска, за чия полза, защото в крайна сметка футболния съюз е призван и той е създаден, за да развива българския футбол. Не само националния отбор да играе. Защото знаете, че люпилнята е долу от малките клубове. От тази окръжна, от детско-юношеските школи, от В-групата, за да стигна до професионалния футбол. Как коментирате идеята професионалния футбол да бъде отделен от БФС и той да се занимава с национални отбори, с детско-юношеските школи? Вижте, тази тема тя не се коментира от вчера и от ония ден. Знаете, големите първенства изцяло професионалната футболна лига администрира това нещо, само че в момента така както е структурирана и както работи професионалната футболна лига, тя само за мен тегли жреби за купата на България и награждава победителите. Трябва заедно с футболния съюз да седне да работи и да се прехвърли администрирането на професионалния футбол и респективно тук вече е свързано и с изпълкома. Аз казах, че най-нормалното е, ако професионалната футболна лига администрира
професионалния футбол, трябва да има двама човека, негови представители в изпълкома, двама респективно от Футболния съюз и трима човека, които да бъдат излъчени от футболните клубове, от аматьорската футболна лига, така че защитават тяхните интереси. Така че смятам, че това е най-оптималният вариант за управление. Срещате се с... Ако предположим, че вие сте преборите за този пост, какво ще, какви са конкретните мерки за развитието на футбола в, в регионите? На първо място начина на работа. Като започнем промените отдолу, нормативната уредба, която в момента регулира първенства, администрация, картотекирания, преминаване на едни юноши, вече и футболисти в мъжкия футбол от един клуб в друг. Всичко това отдолу нагоре, защото знаете, че една къща, тя се строи от основите. Не казвам, че няма основи, но ако някъде се пропукали основите или наводнили, трябва да се вземат съответните мерки. И имам намерението в зоналните съвети да се създадат едни такива миниатюрни, ако мога така да се изразя, изпълкоми, които да бъдат излъчени от футболните клубове, които да дадат насока или най-малкото да изберат представители за зоналните съвети, които да ги ръководят, защото зоналните съвети трябва да са в помощ на футболните клубове, а не обратното. Срещате се с... Така че оттам бих започнал и за мен е най-основното, освен промяната, нали, на нормативната уредба, начина на работа. Какво имам предвид? Ще ви дам един пример. Един път го казах по националната телевизия. Ако поставите една задача, която да се реши, да кажем, до края на месеца, тази задача, тя се свежда надолу по структурата и този, който на най-долното ниво трябва да я реши, да кажем, до края на месеца, да не го чакате до края на месеца, ами тези, които са над него, още на третия, на петия ден да се интересуват какво се случва и ако има някакви препятствия, които не могат да бъдат преодолени, те да са му в помощ, ако и не е в техния приоритет, да отиват по-нагоре, така че в крайния срок да няма докладване за това, че задачата не е изпълнена, защото са се появили еди какви си пречки, ами тия пречки своевременно да бъдат отстранявани. И когато се поставят задачи да има срокове и тия срокове да се следят и качествено, и на време да се изпълняват съответните задачи. Срещнаш ли те с клубове от Димитровград, предполагам предстои с Хасково, така и с други клубове се срещали? Има ли страх сред, особено по-малките клубове? Знаем, че миналата година доста бяха останали без нападение. Сега да ви кажа, даже с представителите на Хасково, футболния клуб. Срещнахме се преди един час с тях, тъй като те хората бяха ангажирани. Специално от тях няма страх, но да ви кажа, миналата седмица бяхме в Русе, Шумен и Бургас. Не се появиха въобще хора от зоналните съвети, защото им беше казано да не се срещат с представители на... т.е. с кандидати на, за президент на Футболния съюз. За мен беше изключително разочароващо, но да ви кажа, въпреки всичко, в някои от тия градове се появиха председатели на съдийски комисии и така нататък, които нормално те си защитаваха тяхната теза, нали, и правота, само че след разговора ни, колкото и високопарно да звучи, трябва да ви кажа, че имаше една, за мен, удовлетворението, че видях в техните така мисли, не само в погледите им, че те наистина виждат в мое лице наистина някаква промяна, която промяна е не някакъв реваншизъм, ами човек, който наистина иска да работи и да промени нещата в положителна насока. За разлика от някои други кандидати, които, нали, там се размахва пръст и се казва затвори, прокуратури и така нататък. Значи аз винаги съм казвал и като юрист, една вина трябва да се докаже. Но идването на един нов президент не трябва да му е основната задача да търси
непрекъснато някакви злоупотреби, корупционни схеми и така нататък. Ако има такива, те наистина ще бъдат изкарани на показ. Но за мен е по-важното е просто българския футбол да се върне след някоя друга година, там където беше преди 30 години. Кажете нещо за вашия екип и кой смятате да го подкрепи? Кой мислите, че ще го подкрепи? Ами, колкото и така да звучи за повечето хора невероятно, въпреки че вече не смятам, че съм толкова неразпознаваем. Аз за доста хора бях разпознаваем, но така за широката общественост, казвам общественост, фенове и така нататък, извън софийските фенове, започнах да, така да чувствам една изключително сериозна подкрепа. Дори вече от няколко професионални клуба, от малките клубове имам доста така запитвания, подкрепа чисто морално. Разбира се, то ще се види на конгреса, колко са ме харесали и колко са повярвали в моите идеи и виждания, но предвид сегашните пет кандидатури, нали, 4 плюс моите една 5, моите шансове, аз съм абсолютен реалист и оптимист, въобще не са малки. Ако трябва пред вас да направя някакъв кратък разбор, без да ви отнемам от времето и да ставам отекчителен, ако започнем от господин Бербатов, който аз уважавам и съм убил фен, шапка му свалям, нали, както и всички останали футболисти, които са прославили България, не казвам клиширано, но при него няма управленският опит, който член от неговия екип, който вече не е член, а е кандидат член за кандидат-президент господин Градев, се отдели от неговия екип и миналата седмица заяви, че той не може да ръководи екип, не е диалогичен и така нататък. Това са техни думи, влезнаха в някаква полемика. Предвид на моя опит и, както казах вече, професионален и житейски, мисля, че го превъзхождам. Управлявам съм и футболен клуб, така че доста съм навътре в нещата. Що се отнася до господин Крушарски, там има един проблем, който аз го заявих. Той е собственик на професионален футболен клуб, знаете, Локомотив Пловдив, скоро придоби акциите. За да стане президент, той трябва да го прехвърли. Само че едно прехвърляне на близък човек пак си е конфликт на интереси, защото той трябва да защити инвестицията си. Реално той трябва да продаде клуба, което за мен не ми се струва реалистично в следващите 10-15 дни да го продаде. Господин Илиян Стоянов, бил съм фен като футболист, но той наблюдава процесите от 12 години на 10 000 км от България и информацията му е само от медиите, къде е вярна, къде е невярна. Това по никакъв начин не ме прави, разбира се, фаворит, но за себе си смятам, че така имам реални шансове евентуално да спечеля, дори и да стигна до някакъв балотаж по време на конгреса, защото аз съм изключително диалогичен, аз съм работохолик, прехвърлил съм си бизнеса не сега, миналата година на моите синове, така че в момента нищо не ми пречи, а отделно това ми като хоби, колкото и странно да ви звучи, футбола, от сутрин до вечер обикалям София и Софийска област и даже някои близките градове, гледам сутрин първо децата, след това юноши, вечерта присъствам на мачовете от ФБет лига или втора лига. За разлика, нали, това ми е хоби, защото някои от мъжете ходят на риболов, на лов, аз хода на мачове събота и неделя, така си отпочивам, а и се виждам с много хора, и футболни хора, и разбирам проблемите, дискутираме, така че това е. Благодаря. Моля.